Здравейте с поредния въпрос от нашата електронна поща, който е на Даниел Димитров и е свързан с автомобилите във Формула Е. Като конкретното питане е как автомобилите от Формула Е получават допълнителната мощ при Атак Мод и колко по-бързи стават в сравнение с нормалния режим. Значи това е едно от нововведенията, съвнително нововведение в Формула от миналия сезон, което е свързано с възможността пилотите да използват допълнителна мощност от 35 кВт, малко под 50 конски сили, в рамките на няколко обиколки, за да могат да стават по-атрактивни състезанията, да има повече изпреварвания и в някакви конкретни ситуации от състезанията силите да не бъдат еднакви между пилот, който се намира отпред и този, който е зад гърба му. Интересно е това, че тази технология се контролира изключително лесно, става чрез активирането на въпросния режим. Естествено, електрониката е тази, която управлява режима на работа на конкретния автомобил в конкретния момент. Пилота подава командата, но естествено знаете, че тя може да се осъществи или не може да се осъществи, в зависимост от това дали с GPS засичането, дали е преминал точно през Attack Mode зоната, т.е. от единия край до другия край, за да може да активира тази програма в следващите 4 обиколки, дали всичко това е изпълнено както трябва. Всичко това се следи от електрониката, иначе е ясно, че по време на самото му движение автомобила би могъл да се движи с по-голяма мощност от тази, която се използва в състезателни условия. Всички разполагат с примерно допълнителна възможност от 50 кВт, т.е. ако получат подкрепата на публиката, пилотите могат да активират и тези фенбуст допълнителни сили в хода на състезанието, ако са в, разбира се, първата група пилоти, подкрепени от публиката. Всички тези неща се извършват просто чрез електроника. Знаете, че двигателите, електродвигателите са еднакви на Макларен, батериите, всички неща, които са унифицирани, и самия контрол над автомобилите е унифициран, но самите задвижващите системи, нали, дали се използва един електродвигател, два електродвигателя, имаш такива случаи, какъв е точно конструктивният начин, по който оформена трансмисията, задното окачване, тези всички елементи са оставени свободно да бъдат развивани от производителите и всъщност там е голямата битка. Иначе целият кокпит, предното окачване, всички аеродинамични елементи практически са абсолютно идентични. Там разлика не може да има. И връщайки се пак към така затварянето на въпроса, начина по който се активират тези системи и се деактивира след това, става просто по чисто електронен път и всичко се следи естествено от FIA, от рейс контрола, но той няма как да бъде заобиколен регламента и начина по който използваш тези системи за управление на твоя собствен автомобил. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.